Гледате бизнес старт по Bloomberg TV България. Каква е равносметката за летния туристически сезон в България и как върви подготовката за зимния? Сега ще коментираме темата с служебния министър на туризма Илин Димитров. Добро утро и добре дошли! Здравейте! Господин Димитров, националната статистика публикува данните за посещения на чужденци в България през юни и юли, но вие предполагам, че имате вече и предварителна информация за август, може би от единната система за туристическа информация, която по-бързо ви дава данни. Какво беше това лято за морския туризъм? Направете равносметка. Това лято за морския туризъм беше малко по-силно от лято, което очаквахме. Това е истината. Март месец, когато видяхме графиките, аз още бях народен представител, се поплашихме малко, защото данните за резервирани самолетодвижения бяха много ниски. А в момента ние приключваме лятото с над 80% ръст. Знаете, че летище Варна посрещна свой 1 милионен пътник на 2 септември, а летище Бургас на 15 август. Възстановяват се летищата като нетна стойност, понеже данните не винаги са еднакви на ЕСТИ и на НЕСИ, имаме малко различия там. Като нетна стойност мога да кажа, че стопихме разликата, очаквахме около минус 25% да бъдем спрямо 2019, а сега сме около минус 17-16, дори бих казал. И аз много се надявах да е по-топло в месец септември, за да можем да донаваксваме още, но за съжаление виждате какво е времето. Малко по малко стопяваме тая разлика. Мисля, че зимата ни ще бъде много силна, защото на база на данните, които имаме, интереса към нас е много голям. След малко ще ви попитам, да, за подготовката и предварителните записвания за зимния сезон. Преди това обаче, от кои държави регистрирахме ръст на туристите това лято и къде имаше голям спад? Тук е много важно да отбележим какво значи ръст. Реално ние броим спада, защото спрямо миналата година ние ръст имаме. На абсолютно всички пазари имаме, но това не означава, че сме се възстановили. На бенчмарк годината ни е 2019 и спрямо ние гледаме. Като засилен интерес към България имаме от Чехия, от Полша, имаме почти пълно възвръщане на Израел и на Обединеното кралство. Не се представяме добре на пазар Германия, като една от причините е, че няма какво да се лъжим, до нас има военни действия, които до някъде изплашиха германците. Възстановяваме се по-бавно там, с около 20%. В добри години сме имали над 700 000 туристи. Тази година, ако успеем да стигнем 250 000, ще бъдем много доволни. Просто те са по-предпазливи. Това е причината. В разговори с туроператори разговаряхме. Ами, сам виждате каква е ситуацията. Да, защо германците се плашат от военните действия наблизо, докато, ето както вие казахте, израелци, великобританци, чехи, поляци не се плашат? Не мога да ви кажа, но държавите около нас са в същата геополитическа ситуация и съответно те имат по-висок прах на търпимост и устойчиво спрямо това, което се случва, докато някои народи са традиционно консервативни и там е малко по-усложнен процеса. Наскоро разговарях с министрите на Гърция, с заместник министър на Гърция, бях в Алба Италия относно техния сезон и те се движат в същите рамки. При нас обаче има нещо друго интересно. Българският турист остава номер едно като дял от цялото туристическо потребление и минава 60% този процент. 60% от всички туристи са българи и те са, как да кажа, почти равни на миналогодишните. Имаме устойчивост в търсенето на туристическа услуга от българите. Това е интересно, защото те хем пътуват повече, но остават и в България. И всички тия приказки, нали, които насякъде ги гледаме, че продуктът ни не е добър, реално са несъстоятелни, защото ако ние нямаме добър продукт, при един критичен турист като българин, който е информиран, знаете, нали, постоянно коментираме Гърция, Турция, тия нива щяха да паднат, а те са устойчиви. А статистиката показва, че българският турист продължава масово да посещава Гърция и Турция. Да, и тук е времето един път завинаги да развенчая този мит. Ние не бягаме в една и съща писта с Гърция и с Турция. Нека да си го кажем. Гърция има 14 200 км брегова ивица. Тя е на 10-то място. Турция има 7200. Тя е на 17-то място. Мисля, че Гърция малко повече имаше, дори 14 400. Но България има 354 км. Ние сме на 117-то място. Няма как да се състезаваме с тях. Трябва по-скоро да вземем добрите
добрите практики, които те са приели и ако можем да си сътрудничим. Но няма как да стоиш в страна номер 10 в света по брегова ивица. Какво се случи с руските туристи това лято? Руските туристи, имаме, мисля, че над 60 хиляди, които са регистрирани като туристи. Това са главно собственици на недвижими имоти. Като те правят и невъзможното да дойдат до България, през Турция пътуват от всякъде, плащат сериозни суми, за да си посетят имотите. Има осезаем спад спрямо минала година. Това е, може би, държавата с единствено държавата, която е по-малко като брой туристи, отколкото предишни години. Но обясними са причините, виждате каква е ситуацията. Българските хотелиери вече пренастроиха ли се да работят с малък брой руски туристи, тъй като последните години видяхме оплаквания от тях и бяха свикнали до 2015-16 година на много сериозно число руски туристи? От 2015, съвсем точно го казахте, броя на туристите от Русия намалява. Той се намалява прогресивно. Така че тук се видя колко са гъвкави самите хотелиери и туроператори. Те намериха алтернативни пазари. Бъдещето е в близките пазари, това е истината. И в среднодалечните, тъй като те са в същата геополитическа ситуация. Това е много важно да се каже. Какво е голямото предизвикателство пред хотелиерите по Черноморието това лято? Какво споделиха с вас? Голямото предизвикателство е в ценообразуването. Тъй като приходната част, те могат да се сметнат много добре. Но разходната част е много трудна, тъй като заплати се смятат много трудно. Няма кадри, няма служители, получават се изкривявания на пазара спрямо заплащането, когато няма служители, трябва да се повишават заплати, иначе няма интерес. Енергоносителите, храната, транспорта, всичко това беше една материя, която нямаше ясни граници и самите хотелиери трудно сформираха разходната си част от бюджета. И това поставя на риски и печалбите, тъй като знаете, че когато долната част е непредвидима, а пък имаш таван на цените, в такъв случай маржът се изяжда. Нямаш пари за инвестиции, нямаш пари за по-мащабни промени в хотелската инфраструктура. Това беше големия проблем. Ще имат ли печалби за тази година хотелиерите или високите цени на енергоносителите на практика ще ги изядат? Аз мисля, че ще имат печалби и те няма да бъдат малки, защото голяма част от хотелиерите те са предвидливи и реагираха. Освен това има и таван на цените за тока. Много добре го знаете от 25 стотинки, който беше приет в Народно събрание. И това спаси до някъде бранша. Но имаме и други проблеми, нали, които трябва да се вземат предвид. Водата скочи драстично. Вече гони 5 лева в Бургаска област, а пък там има много хотелиери. Това са наистина сериозни суми. За щастие газ не се използва толкова много, освен в кухните лятото, но това ще е проблем пък зимата, тъй като зимата ние отопляваме тези големи комплекси и там вече нещата ще са много сложни, ако държавата няма една стабилна политика, а тя е да се сложи таван на всички тези разходи, нали, които могат да се направят и енергоносителите и задължително, поне аз, това е моята борба като министър на туризма, да поставим ни ясни релси, на които да пътува туризма върху него да стъпи. Това са автоматични мерки, като 9% ДДС за целия сектор. Много е важно това нещо. Таван на тия разходи, които говорихме с енергоносителите, няма как да се справим иначе. С вас сме коментирали предизвикателствата в туризма, още преди да станете министър, дори преди да станете депутат. Включвали сме ви в сутрешния блок. Как е от другата страна? От другата страна е много интересно, тъй като когато си от страната на бизнеса, си мислиш, че с няколко много кратки, малки стъпки може да се направят големи промени. А когато застанеш от страна на държавата, нали, дали било то парламент или изпълнителна власт, виждаш, че всъщност процесите текат много по-бавно, отколкото ти се иска на тебе. И това мен лично ме изважда извън кожата ми понякога, но закона си е закон и трябва да се спазва. Защо текат бавно тези процеси? Примерно, многото браншови организации в туризма пречка ли са? Забавят ли? Не, те не се месят браншовите в процесите, те помагат. Но чисто законови срокове има съгласувания, има засягаш понякога различни системи, когато искаш да промениш нещо. То не е да съществуваме сами по себе си. Министерството на туризма е ангажирано с още 9 министерства. Здравеопазване, транспорт, МВР,
външно министерство и много трудно се случват тези всички промени. Списъка с проблеми на министерството е сигурно 1 километър, ако трябва да ги изпишем всички, тъй като в годините то реално е много странен формат е измислено. Само да ви дам малко данни. 0,02% от БВП е бюджета ни. 0,02%. Аз сме отговорен за 13% от БВП. Ние сме крайно изключително силно нефинансиране, недофинансиране и нямаме нужните средства, а реално отговаряме за бранд България. Ние показваме държавата ни пред другите страни. Как да стане с такива суми? Няма как да стане. Имаме нужда от поне 100 милиона за реклама. Държавите около нас, Турция има над 411 милиона, а ние имаме 18. Как рекламирахте България в чужбина това лято? Рекламираме я по различен начин. Вече имаме метрики, които измерват колко е ефективна рекламата. И точно тук се вижда, понеже наистина очакваме силен зимен сезон, тук се вижда колко сме активни. Давам пример с Сърбия, една държава, която е съседна, за зимата е много важна. Посланника думите му бяха, никога до сега България не е била толкова активна на нашия пазар за зимния си туризъм, което означава, че наистина имаме по-добра видимост и се работи активно. Моята така голяма цел, говорихме преди малко, че има процеси, които забавят, това е закон за обществените поръчки, който трябва да го спазваме плътно, би било хубаво да го променим специално за туризма, за да може да рекламираме по-активно в TikTok, Instagram, Facebook. Трябва да търсим нови канали. Вече света се много се дигитализира. 71% от потребителите ползват телефон, когато купуват нещо. Значи ние трябва да сме в телефона. Дайте подробности за тези предварителни оптимистични данни за предстоящия зимен сезон в България. Като казваме оптимистични, аз смятам, че това са относно брой туристи. Сега относно цялата картинка мога да кажа на края на сезона, или то тогава ще е най-вероятно друг министър, но идеята беше такава, да си увеличим рекламата, за да привлечем възможно най-много туристи. Относно разходната част, за да е оптимистична картинката, и там трябва да имаме активни действия. Но имаме изключително засилен интерес от Израел, от Полша, имаме много засилен интерес от Обединеното кралство пазара, така че там се движат добре нещата. Предизвикателствата в зимните ни курорти обаче, какви ще са тази зима? Основно стандартните, които са с липса на кадри, обезпечение и вече новите, които са от няколко години, това са енергоносителите. Просто газ, ток, пелети, дизел, това е съвсем неясно колко ще струват. Бяхте преди дни на международен форум за винен туризъм в Алба, Италия. С какви новини се върнахте оттам? Даже каснах сутринта. Новините са добри. Тези форуми са много добро място, където можем да сверим часовника как стоим на международната сцена. Не сме много популярни като дестинация за винен туризъм, но направихме всичко възможно. Разбира се, представихме България добре, рекламирахме я. Казахме за нашите нови винени турове, които планираме, за новата ни карта, която е интегрална с винените ни маршрути. По-интересното беше, че поканих всичките министри, които бяха там, особено на балканските държави, да присъстват на една конференция, която ще проведем в края на октомври. Тя ще е за дигитализацията на туризма. И там ще се поговорим малко с тях за един общ бранд и за една, няма да е работна група, може би някакъв комитет да се направим, в който да споделяме проблеми и да видим как можем да си помагаме един друг. Много е важно това. Вижда се съвсем ясно, че Централна Европа го е направила това вече. Тоест, те са обединени и предлагат общи продукти и работят заедно. Ние на Балканите обаче сме малко изоставащи в това направление. Тази среща ще ми помогне и ми помогна да сложа този проблем на масата и да ги поканя. Голяма част от тях потвърдиха, така че в края на октомври ще имаме една конференция за дигитализация. И ще имаме министерски панел, където ще говорим точно за това. Взаимопомощ, добри идеи, добри практики и най-важното, ако можем да направим общ продукт. Вчера ни гостува представител на софтуерната индустрия на Bas.com и така очерта следния парадокс в България, че имаме силно развит IT сектор, но слабо дигитализиран бизнес като цяло. Ето вие в момента може би загатнахте за един друг парадокс. Имаме добри качествени вина, но сме слабо познати като винена дестинация, нека да го наречем. Защо се получава така? Един от стълбовете в PVO е точно за дигитализация. Туристическия бизнес не бих казал, че изостава.
Booking. Големите платформи, които са онлайн платформите, те даже мисля, че развиват доста голяма скорост по дигитализация. Те помагат на бизнеса да се дигитализира, да покаже това какво има в онлайн пространството. Проблем е, че самия бизнес като хотелска част, като ресторанска част не е интегриран в останалия свят. Да, и какъв е парадоксът всъщност? Ние имаме много добре развити звена, хотелиерство, ресторантьорство, атракции, култура, венени турове, дори нали споменах тук, но те не са свързани тези точки в една система. И ни е много трудно, когато дойде един турист, а тук е важно да кажем, че ние имаме много добри български туристи. И наистина вътрешния ни пазар трябва да го развием. И това става все по-лесно с дигитализацията. Когато свържем всички точки, имаме една ясна картинка колко харчи един турист, къде знаем къде да рекламираме, по какъв начин и какви метрики да използваме. До сега бих казал, че сме вървели малко насляпо, нали, наливаме едни пари на някакви места, бих казал, не академично, но с една хубава система, която свърже всичко, ще можем да стъпим съвсем стабилно. По-скоро въпросът ми е, защо не сме популярни като дестинация за винен туризъм и какви добри практики може да вземем от най-развитите държави в това отношение? О, не сме популярни, главно и заради липсата ни на бранд. България няма бранд. Разбирате ли, когато ви кажат Гърция, вие сещате поне 5-6 думи. Като ви кажат Турция, да, Грузия, храна и вино и религия. Франция, нали, всеки като чуе тая държава, той си представя нещо. Това е бранда на страната. Ние нямаме бранд. Ние имаме море, слънце, но не и вино. Това беше един от проблемите и това е една от целите на, може би, на следващото правителство, бих казал, което е редовно, да се постави за цел на масата, крайно нужно е да се изгради бранд на България. Когато някой каже България, веднага да му хрумват в главата едни 7-8 хубави думи. Кои трябва да са тези думи, според вас? Тоест, към кои ниши на туризма трябва да се насочи в България? Аз мога само да гадая, понеже това е мое лично мнение, добре да се направи проучване, нали, как ни виждат, но със сигурност море, със сигурност слънце, със сигурност планини, със сигурност минерални източници, спа туризъм, със сигурност история, култура, храна, вино дори бих казал. Трябва да намерим 6 до 7 думи, за да имаме фокус на нашата реклама. Благодаря ви много за това участие и успех. Илин Димитров, служебен министър на туризма.